Фалил. Здравейте, хора! Малко, баба! Виж сега, какво става. Малко, баба! Малко, баба! Бъркуна. Чакай да се обърнали, чакай ли? Ще паднеш? Чакай. Даш молодците да не съднят по факти да не... Няма да хвали зуб. Дей да те гони никой. Абе, че... Хвали! Няма да хвали зуб. И да ще иска да идва. Абе, кой те хвала? Сипай поля. Школа чака. Чакай да. Цяла ножен. Дами и господа, това е Какаленче. Тя се намира в Енина отново. Айде, да си вика. Ето го, дедо Манол, дедо Конче. Спри са. Последно беше, ти обеща не последно, как си лъжи? Той винаги вика последно. Нали? Ти си наложлив, манале. Не, мама, да го добре. Изгори се